Здравейте, скъпи приятели! Аз се казвам Румяна Тодорова, доцент доктор и съм заместник ректор по научно-изследователска дейност и международно сътрудничество на Шуменския университет. Казвам се професор Георги Колев, доктор по педагогика, доктор на историческите науки, професор по социална педагогика и социална работа. Аз съм доцент доктор Живко Жеков, заместник ректор съм по учебната дейност на Шуменския университет епископ Константин Преславски. Казвам се Богдана Георгиева, доцент съм в университета, доктор съм по философия, а хабилитирана и доцент по социология и социални дейности. Много ми е приятно, че имам възможността да кажа няколко благи думи не само за университета, а и защо се заслужава да станете част от него и да прекарате най-хубавите си студентски години в този университет. В самото начало искам да кажа на всички млади хора и кандидат-студенти, които са насочили към Шуменския университет, добре дошли и само с няколко думи искам да представя нашето висше учебно заведение. Ние сме наследници на Плисковско-Преславската книжовна школа. Тук са първите педагогически курсови, веднага след освобождението, първия институт за прогимназиални учители. След това се открива филиал на Софийския университет и през 1995 година с указ на Министерски съвет ние ставаме Шуменски университет. Предлагаме 53 бакалавърски и над 56 магистърски програми, в които могат да се обучават всички млади хора, които искат да получат знания и да продължат по-нататък професионалната си реализация. Същевременно в университета имаме над 40 докторски програми в 17 направления, които са акредитирани. Също така магистрите, които завършват, могат да продължат обучението си в докторски програми и един ден да стават наши колеги, разбира се. В структура от 5 факултета – педагогически, хуманитарен, природен, технически и математика, информатика и икономика. Шуменският университет за мен е място, където израснах като научен работник, като специалист в областта и ми се отдаде възможността да бъда в ръководните органи на този университет. И харесвам работата си от гледна точка на това, че моите колеги са всяка година различни, амбициозни млади хора, които искат да получат знания. При нас се обучават повече от 7500 студента и още около 1200 магистри. В университета има около 120 чуждестранни студенти по различни поводи, спогодби по линия на Министерството на образованието. Те такива са от Молдова, от Македония, Сърбия. Плюс това има студенти, които са с двойно гражданство, турски студенти. Толерантността, с която университета се отнася към всички студенти, които имаме, допринася за това те да се чувстват добре при нас. Така че мисля, че сме едно много добро место за млади хора, а също така и за хора, които са решили да следват европейските тенденции, образование и развитие през целия живот. Аз искам да призова всички желаящи кандидат-студенти, т.е. бъдещи ученици, които ще се дипломират през 2013 година, да заповядат в нашия университет. От март месец при нас започваме с предварителните изпити в Шуменския университет, така че заповядайте всички желаящи да се обучавате в един университет с ниво както в страната, така и в чужбина. Имам голямата чест да бъда избрана за институционален координатор по Еразъм в Брюксел, единствен от квотата на преподавателите за България. И съответно това са двата плакета. Това е от Брюксел, който е прекалено голям и тежък, така че се тежим на мястото подобаващо, и този е малко по-скромен, като за национална награда. Интересен факт е, че да речем тази година 6 полски студенти пристигат на Куп, което е нещо невероятно. Това е десант.
През последните 20 години моят живот премина на територията на Шуменския университет като преподавател. Действително тези 20 години за мен са нещо незабравимо и се надявам, ако има живот и здраве, и следващите 15 да продължат в същата атмосфера. Човек, когато общува, когато живее сред младите хора, той живее с техните радости, с техните проблеми, когато вижда как ги радва, помагайки им и решавайки им нещата, за мен от това по-щастлив момент в живота си нямам. Затова моят призив е: елате в Шуменския университет.